Как тази изложба представя лицата и образите на войната? Ами тази изложба в случая е едно ветрило от документи, фотографии от действащи кореспонденти, които са от Националната галерия благодарение на Иво Хаджимишев. Документи благодарение на Борислав Дрянски, бившия директор на Държавния архив Варна. Картините на Марина Варенцова-Русева, която е правила експозиция от портрети на самия Александър II, плюс няколко генерала. Николай Русев Милош, който е правил батални композиции и по гравюри от документи по време на войната. Френски и кореспондентски. Благодарение осъществяването на Наско Якимов, който е директор на едно сериозно издателство в България, и много приятели и поддръжници, плюс професор Вячеслав Бабяк от Русия, с 4 гравюри, който преди 30 години е правил 100 неща посветени руско-турската война. За България от особено значение е руско-турската освободителна война и може би отстоянието, което имаме от нея, тези 140 години, които ни делят, поставят под въпрос спомените за нея. Чрез изкуството всъщност какво целите? Да актуализирате онази епоха и събитията в нея или напротив пък да провокирате ново осмисляне? Значи, като упражнение това е изиграно, защото Държавния архив ние сме работили по много знакови неща. Началото на Варна, Варенско пристанище, руско-турската експанзия, Крим по война и така нататък. Така че беше естествен път между мен и господин Дрянски преди година и половина, може би две, да започнем тази серия от картини, която в момента също продължава. И тенденцията е да не бъде само България, с всички държави, които са участвали в войната. Румъния, Финландия и така нататък. И има договорки да има експозиции в тези държави. В рамките на изложбата къде е положен акцент? По-скоро върху личното и персоналното присъствие на човешкото във войната или върху големите батални сцени? Лично аз го разделих на сегменти. Марина Варенцова-Русева прави персоналното като императорите и генералите. Аз правя човешкия фактор за смисъла и безсмислието на войната. Документи са факт и фотографиите са факт от едно събитие, което се е случило, той е документирал. Така че диапазона е голям в развитие на темата. Случващо се, фактология, лично изражение и пак фактология и моето лично мнение за смисъла и безсмислието. Дуализъм. Последните месеци и години като че ли много се говори за политическите и културните отношения между България и Русия. Една такава изложба може ли да постави на масата отново темата за отношенията между България и Русия? Поставяте ли си една такава цел? Лично аз съм петербургски възпитаник и съпругата ми, но това не зависи от мен. Доколкото можем, тази експозиция и работа е 2 години труд и ни коства много средства. Не знам. Може би самата държава, която е смисъл, би трябвало да обърне внимание на това, което се прави, защото в случая са включени много хора, които помагат на самото дори изпълнение на нещата. Лично аз не знам, не съм се задавал този въпрос, но нещата са лично индивидуални и колективни да се реализира тази експозиция, която живота и здраве ще продължи в още 8 града в България. След Шумен, кои са следващите селища, които ще посетите? Велико Търново, Плевен, по Дунава, мисля, че Силистра. Трябва да видя графика, но 10 са изложени в България. Постепенно ще се допълва и идеята да се извадят някои неща от фондовете. Що се касае до чужбина, да се допълва и с тяхни автори и фондове. И така нататък да се обогатява една изложба, която няма да бъде като натрупване, но ще бъде като участие и съпричастност към това нещо. До сега имахме преговори преди година нещо с хора от различни държави, които са съгласни, но търсим реално погледното финансиране за самата експедиция. Това е много скъпо начинание.